Социални асистенти от Карлово вече трети месец не са си получили трудовите възнаграждения по Европейската програма Независим живот. От Министерството на труда и социалната политика казаха, че ведомството не носи отговорност за забавеното изплащане на наетите лица. От октомври месец миналата година Нина Керемичиева, която е социален асистент и майка на тежко болната си дъщеря, няма средства, за да може да я гледа. За последно общината е изплатила по 160 лева преди нова година. Тя само храната и памперсите на седмица казвам, са и в порядъка на около 50-60 лева. Отделно лекарства, отделно консумативите, които я трябва. След като не получила никакви средства повече от 2 месеца, Христина Гачева, която също е социален асистент и майка на две дъщери с заболяване детска церебрална парализа, решила да се обърне към общината, защото има сключен договор с нея. Оттам ми казаха, пари не знаем кога ще има, няма и да има. След 2 дни наново звъннах, тогава ми отговориха, пари няма, оправяйте се. След отговор от общината, хората потърсили и ресорното Министерство на труда и социалната политика. Оттам категорично им отговорили, че проблемът е в общината. Общината е длъжна да изплати дължимото. Кметът на Карлово Емил Кабаеванов каза за БНТ, че не са имали заложени средства в бюджета на общината, за да бъдат изплатени на време заплатите на асистентите. От Министерството на труда и социалната политика посочиха, че община Карлово е внесла искане за плащане на 12 декември 2016. Законовия срок за превод на парите е 90 дни от постъпване на искането, но въпреки това ще се опита да направят превод в по-кратък период, за да може хората да си получат заплатите.